Здравейте всички, които ми гледате. Аз съм Монката Бой Бики. Но в този канал, както разбрахте в предишни ми клип, който все още не съм качил, този канал е специално за покемони. Много стараем. И така, да, това са ми покемоните. Просто, нали, отдавна играя Pokemon Go. Чак. Как отдавна? Какво? Аз ви казах, че тук ще ви отдам. И някой от телевизора обади, да, че евентим съм, 7 левел. И ето какво съм направил сега. И да, аз в момента ходя. Всъщност, така. Всъщност, аз не ходя. Има някакъв бък, не знам, що ходя. Айде, сперал. Да, после ще ви кажа къде са ми покемоните. Уау, това си е 100 пауър. Значи съм хващал от пирги, което е 111 пауър. Така. Сперал. Браво, Сперал. Видях ли, че има бък? Така. Ето ми ги покемоните. Пиджето е Китакер, Пиджето, Уизинг, Пиджето, Рохорд, Кофинг, Сперал, Вилпикс. Няма да го намерите от покемон. Само от не имаш. Стария ми Сперал, спокойно. Не ми е новия. Не го добре. Параз, Поливак, Ратата, Пидги, Еви, Зубан, Джиглифилп, Мяут, Сквъртъл, де съм го кръстил Франклин, Уиръл, Китъръл и Венонат. Тия трите са нещо като насекоми. Тия в първата еволюция стават в пашку и след следващата тази става една муха, която пуска Poison. То ставаше Пепоруда, заедно с Венонат, той също става Пепоруда. И тук наблизо има джим. Имам и ако минем някога оттам, искам да ми пукна този покемон, а дали колко ме искам да пукна. Аз как ще го бия това, бе. Ще ми пукна така, че толкова те да събия. Но, виж колко пиджето са имам. 1, 2, 3, 4, 5 пиджето са. Ето ми гейцата, между другото. Преди малко ми се залепи едно. Много яко. От мола намерих само по 2 км яйца и ира. Може би много хора биха искали да видите. A Spray Tube, Magical, Fading, 37 Stray и 22 ревюват. Спойто. 59 е като инкубатор. Тук. И там. Така. Пук. Паратата, ела ми. Да, чуете как съм хванал кокион толкова ретикатите. Щом едно за да еволне е 27. И как имам 16. Ако ножа Бог и около моя Бургас има дождове от ратата има. Аз съм се разходя в моя гледам. Игра покемон и гледам б. 3 ратата едно до друго. И аз го убих само едното. Защото ми бяха другите. Не, аз не съм ги пипал, просто те решиха, аре бай. Да, колко време остава докато не се глупи това яйце? Аз съм минал 15 метра. Тоест каза километра. Да. Както виждате, съм готин. И днеска
Не, GPS ли? Ето, прави. И така, влезаме в покемон. Не, влезаме в покедекс. И някои от вас ще си кажат, как си си позволил да еволвиш този покемон, той ще не даде такива. Аз първо намерих този и до него беше този. И много ме кефят как пръткат. Това е много странно, защото те... Ето го. Бум. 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 Ух. И да, ето тази бацка. Исках поне 20 покебола за него, защото той се става бродянс, където и го пипна. Не иска. И когато го пипнах, тук стана работа. Но, както гледаме, 200 кила. Което е гадно. Това е 1 килограм, бе. То колко е? 9. А едно пижето е около 5. Ритикачето би трябвало да много да бе 5 килограма. Випликус. Това е покемон и е легендари. Вижте на другите, на всичките, нали, няма нищо размазано им отзад, но на това отзад има огън, което значи легендари покемон, който вече е на 106 пауъра. Падаме светици и е много горе. Уй, за малко друго да разверна. Пу. Джиглифилд. Уи, уши ма бабо. Така. Милки. Той е легендари покемон. Ако го еволвнем на макс, което има само един еволв, и аз го намерих. Беше някъде... намерих го някъде... тук до джима и... Знаете ли колко пъти влизах в този джим и забих? Колко пъти забих за да взема то място. Да се много гадно, защото аз тук. Искам да се включа. Искам да го бискам. Ама този покемон не смеше. Кикитоба. Дидонно. Така. Айде. За сега не мога да се бия. Не мога, ама не ми дадат. Просто аз още на едно място. Хора. Това исках да ви кажа за играта. И в следващия клип.